Къде си я баха майката? А те са три, не са две, виж. А, верно, станаха три. Ве, беха две доса. What the fuck? Айде, взеха да изчезна. Не, там си. Е, гледай на телефона, ако не виждаш. Това е най-горното, почва май да се къде. Не, там си. Е, тук виж. Да. Какви са тия трите? Не мога ти кажа. Да беха дронове, що са три. Ма майкато дрончета са баш. Ама чак са, трябва се пахти огромните дронове. Много се шанта е. Аз даже като не гледам на телефона, не ги виждам. Няма повече зум. И са такива някакви странни шейпове. Ще гледаме после на видеото. Странни форми. И седат на едно място, не че. Нещо само се катерят нагоре надолу. Май си някакви дронове. Баси, мегате. Че ми сте на лошо. Забивай се свят, брат. Сега като казват фиф-фиф, ще видиш се. Ама добре се колко в небето. Аз не ги виждам от тук лесно с око, нали без... Виждам някакви точки, малко са така издължени по хоризонтала, ама то... Да знаех и как се работи с фокуса. Е, станаха 4, братле. Аре, стига, бе. 5-6, виж. А, къде е 5? Е, тук отдолу, виж на телефона. Четвърто го виждам. Виж бе, виж на телефона. Петото го виждам, бе. 3 в триъгълник горе, отдолу са още 2. Е, стига, бе. Какво става тук, е? Вах, що дронове, а? Гранти боса от една китайската фенера. Е, бах тия фенери. Това трябва да паднат по някакъв ред. Ето си игра с фокуса. Че се подпра някъде.